Какво става, хора? Добре, че съм ли Мартин Франкс БГ. Това е втори епизод на Poppy Playtime Chapter 1. Взех онази играчка, я сложих там, но Иван ми звънна и той сега също е с нас и заради това я прекъснахме. И сега трябва да отидем към този тъмен коридор, който там със сигурност ще изкочи чудовището, то е ясно, но все пак отиваме и да видим какво ще стане. И ви казах, хора, казах ви, че ще ни подгонят хъги-лъги, казах ви просто. Почвам да бегам, баца. Не движа за пушахтите, бягай! Браво на тебе, аз хора в момента бягам за живота си в шахтите. Мале, хора. Бягай. Тук трябва да кликна. О, не идва! Отвори се, бе! Защо съм толкова бавен? Айде бе! Тук. То чупи! Падай бе! Хора, убихме хъги-лъги. Мисля, че го убихме, там падна някъде. Хора, съжалявам, но тази част ще е доста по-кратка. Втори епизод ще е доста по-кратък. Понеже миналата част минахме, може би, почти цялата игра. Хора, ето го цветето, което търсим! Аре, тук пак има някакви такива неща. Продължаваме да видим. Тук няма нищо. Там има такова за касети. Аз ще се пробвам да намеря касетата, хора, да я пусна. Пишете в коментарите, искате ли да продължим с следващите части на Poppy Playtime и дали искате да се върнем в играта, за да открием другите касети и да ги пуснем. И както видяхте в една от вратите, където беше там хъги-лъгито първоначално още в стаята до електричеството, нали спомняте, че имаше синя червена ръка, когато нямахме. Ако можем, ще пробваме да се върнем там, след като сме взели червената и да видим дали ще можем да ги сложим. И ще търсим тайни. Сега ще сложим черната касета и да видим. Хора, това е ръката на прототипа, май. Чакай. Within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of... Не можах да го чуя много добре, защото се чуваше малко такова гадно, обаче казваха, че има някаква ръка прототипа, ако не малко чула. Чапта 5, епиката с прототипа и... Тук моля, падна. Добре. И се е случило там, че... Всъщност няма такова хора нещо. Можах да разбера, както казах. Не се чуваше много добре. Защо има обесени играчки? Добре. Има обесени играчки, които... просто са обесени, нали? Що не са обесени? Така.
И сега влизаме в това червено цвете, което трябваше да търсим. Лампи. Слизаме надолу. Чакай. Това е тая музичка, дето се чува? Има някаква. Там също има. Хора, ето е играчката Попи, дето я търсихме. Добре, отваряме. Тя спи ли какво? Ей, ще замерам се сега. Добре. Какво стана? You opened my case. Да, отворих ти. Това ли беше? Добре, хора. Това беше от Poppy Playtime Chapter 1. Значи, всъщност какво става? Ние сме бивш работник на фабриката, решихме, че ще се върнем и да видим защо изчезват деца. Да, бе, знам. И след това Хъгело ги нагонеше. Той се наблюдаваше преди да наподгони, разбира се. След това наподгони в шахтите, там не трябваше да бягаме. Трябваше да намерим това червено цвете, намерихме го и всъщност него беше куклата Попи, която каза, че сме отворили нейния кейс. Така. Това беше от Chapter 1 на Poppy Playtime. Ако искате да продължим с играта, пишете в коментарите, със сигурност лайквайте. Ако това видео събере, не знам всъщност колко лайка, просто лайквайте, споделяйте и пишете дали искате да продължим с нея. И тук ще приключваме и чао от мен.